Здравейте, приятели! Добре дошли в новия ни клип. Днес ще правим винен кебаб. Или таз кебаб. Необходимите продукти са 2 скелетки чесън, домати на купчета и малко бахар, доматена паста, червен пипер, червено вино, сол и черен пипер, една глава лук и един морков, свинско месо. Така, започваме да режем лука на ситно. Слагаме си малко мазнина и слагаме лука да се Слагаме лука да се запържи до, бих казала, не златисто, даже да покафенее. Слагаме капака да се задържат. Започваме да режем месото. Да. Не казваме грамаж на месото, защото вие си преценяте по колко искате да сложите. Сега към лука добавяме и месото. Режем си и моркова. Почистваме 2 скелетки чесън и нарязваме ги на ситно и ги слагаме. Така, дойде време момента да сложим чесънът и морковът. Трябва да се задушат. И този сос, който виждате, трябва да се изпари. Според паренето може да стане според силата на котлона, при нас е набавено, така че ще отнеме повече време. Слагаме и едно листо дафинов лист. Сега добавяме сол, всички подправки. Черен пипер, по принцип е характерно черният пипер да е на зърна, но ние предпочитаме така. Добре. Една чайна лъжица червен пипер и нека да са 2 топчета бахар. И такъв хубав червен цвят става. Сега е време да добавим и червеното вино. Трябва да е равно с месото, още малко може да добавиш. Да, горе-долу гледаме да е равно с месото. Така. Оставяме малко да покрепи, след това добавяме доматите. Да. Добавяме и една лъжица пюре. Доматено пюре, разбира се. За по-хубав и по-плътен вкус. Вече сме готови с нашият винен кебаб.
Направих и ориз, сварих и ориз за гарнитура. Знаете, че виненият кебаб се гарнира или с сварен ориз, или с картофено пюре. Но за по-бързо аз реших да използвам ориз. Давайте като дано. Tego. Ще пробвам месото най-напред. Tego. Окей. Много добре. Ориза пари много, току-що го вадим. Но сега ще опитам да взема ориз с малко винен кебаб. Хареса ми на мен. Дръж чижията. Държа. Мога да кажа, че всичко е много хубаво. Да, по принцип се смесват кебаба и с ориса. Но да. Месото ми хареса, соса ми хареса, което остана. Абсолютно. Но е най-важно и виното да е хубаво, защото ако не е хубаво виното, може да направите манджата безвкусна. И морковчетата са омекнали. Не, това всичко е много хубаво. Така, това е от нас с тази рецепта. Може да се абонирате, също така да харесате и Facebook страницата и Instagram също. Там качваме снимките на сготвените ястия и не само. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се. Да. Така, също така може да ме подкрепете в Revolut, ако искате, не е задължително. И това е. Чао! Чао!